ГЕРБ и Обединените патриоти внесоха измененията в Закона за национална служба охрана, които предвиждат началникът на службата да получи право сам да определя кой и при какви условия ще ползва държавна охрана. В момента това се определя от комисия, в която влизат шефовете на НСО и ДАНС и главният секретар на МВР. Тъй като служба, която по началото член 3-я комисия върши към президент, при която се действа организирана служба, при спазване на принципа на единно начало, нормално е началника на службата да взема това решение. Подпомагам по реда, който казах, от с информация, с анализа, оценката на информация от органите, които предоставят тази информация. Запазва се положението и други органи. Той досега беше съществуващ текст в Алинея 5-та, Министерство на отбраната, други органи, които придобиват информация, касаеща дейността на службата, са длъжни да изпращат тази информация на службата за охрана. Законопроектът не е съгласуван с ДПС, но се очаква след неговото приемане да бъде премахната охраната на почетния председател на партията Ахмед Доган и депутатът от движението Делян Пеевски. Президентът, както и преди, остава принципал на НСО, а парламентът само ще извършва контрол.